Здрасти, хора! Включвам се с един нов влог днес. Отново ще бъде на спортна тематика, но няма да ви показвам упражнение или нещо друго, а отново ще приказвам за детокса, за хранителни режими, как се отразяват на здравето ни и така нататък. Може сами да видите, приятели, красивата гледка от тук. Надявам се да се вижда добре. Предполагам, всички знаете къде съм, а ако не знаете, предположете, може да пишете долу в коментарите, да предположите къде е този красив мост. Ето още веднъж да ви го покажа. Така, след мъничко отивам на моста, мисля оттам да се направя влога. Пак казвам, ще приказвам за балансираната диета, за детокса и общо взето след детокса какво се случва. Защото няколко човека ме питаха аз дали правя такъв детокс след клипа, който го публикувах. Ако не сте го гледали, отгоре ще ви излезе тук ли беше, в кой ъгъл беше. И така, останете с мен до края на това видео. Ударете ми по един лайк, за да ме подкрепите. И ще се видим след секунда. Надявам се да се чува добре, защото не съм с външен микрофон, но както и да е. Използвам слънчевата светлина, за да стане хубав клипа. Така, и да започвам да ви обяснявам за детокса, как ми подейства на мен този детокс. Като първо ще започна, че този детокс, понеже някои човека ме питаха, за да не давам отговор на всеки по-отделно, реших да направя това видео. Първото нещо е, този детокс вече го правя от над 5-6 години. Може и повече да е. Не съм ги смятал, но със сигурност са поне 5 или 6 години. Реших да го направя този детокс още преди много време, защото имах здравословни проблеми. И хубавото на това е, че когато имате здравословни проблеми, със сигурност, когато правите този детокс режим, ще се избавите от тях. Другото нещо, което е много важно за този детокс режим, е, че когато го спазвате по-продължително време, губите телесна маса, т.е. спадате на килограми. Много хора, между другото, това нещо се притесняват. На всички, които са ме питали, особено мъжете, особено пък които тренират, казвам, че не трябва да се притесняват, защото това нещо, че свалят килограми, не значи, че отслабват или нещо от сорта. Напротив, тези килограми са били абсолютно излишни. Както знаете, особено когато се яде мляко и млечни продукти, има много шлаки в организма. Така че, пак казвам, когато ги спрете тези неща, организма се изчиства от токсините и в порядъка на 4-5 кг до 6 може абсолютно спокойно да свалите. Мога да дам пример с мен, когато не съм на детокс режим и когато в случая качвам килограми, храня се с абсолютно всичко, говоря здравословно, употребявам и месо по един път в седмицата, употребявам и млечни продукти, килограмите ми варират от около 82,3 до 85. А в момента, когато спазвам пости, спазвам и този детокс режим, килограмите в момента са ми около 78 и нещо, 79. Така че самички може да прецените, че от порядъка на 5-6, дори 7 кг разлика, това не е абсолютно никакъв проблем. Друго нещо важно, което искам да отбележа, е за гладът. Някои хора казват, когато съм на такъв детокс режим, постоянно съм гладен. Да, така е, приятели, това е абсолютно нормално да сте гладни. Казвам, например, в момента аз също съм гладен. Когато се храните особено с плодове и зеленчуци, обмяната на веществата се забързва, метаболизма се забързва и реално, примерно, ако изете една ябълка или един банан, усвоявате ги адски бързо и корема ви отново е празен. Така че нещо, което мога да ви дам като съвет, е да пиете повече вода, за да ви се запълва корема с повече вода. Така да ви го обясна. Ако искате да в по-продължителен план да не се храните примерно над 3 часа, може да употребявате също много ядки.
И не забравяйте нещо много важно, какаовите зърна. Също те са източник на много полезни мазнини. Така че това са нещата, които искам да ви споделя специално за детокс режима, как се чувствам аз. Така че ако не сте започнали с този детокс режим, време е да го започнете. Пак казвам, ако не сте гледали предният ми клип с таблицата, която показвам кои храни са локализиращи и кои не може да я гледате. Тази таблица също, ако имате желание, мога да ви я изпратя на PDF формат. Абсолютно няма никакъв проблем, който ми пише. Надявам се да съм ви помогнал с това нещо, да ви е било интересно. Бързо видео, но надявам се да ви е било полезно. Ако имате някакви въпроси, може да пишете долу в коментарите за детокс режима, за тренировките или за нещо друго, което се сетите. А ако темата е по-обширна, отново ще направя някакво по-такова кратко видео, за да може да достигне до по-голяма аудитория. Така, приятели, докато търся хубави кадри за снимане, ми изникнаха още няколко неща в главата и затова искам да ви споделя с вас, защото много хора също казват, виждам ги, че и пишат, защо да се прави този детокс режим, какво било това измисленото нещо детокс и така нататък. Значи ще ви кажа, още от древни времена хората не са знаели какво е детокс, не са знаели как да го правят, но те са знаели да спазват пости. Постите е абсолютно същото нещо, само че по малко по-различен начин е като детокса. Над 200 дена в годината не са яли месо и млечни продукти, не са яли яйца над 200 дена в годината, хранили се с постни храни и с това, което природата им е дала. Така че може да бъдете сигурни, че това нещо не е измислено нито сега. Това нещо е било в дълбоката древност и може да бъдете сигурни, че ще ви помогне. Защото ако се поразровите малко в старите книги, също е записано как са спазвали пости, традиции, обичаи и така нататък. Просто днес това нещо започва да се налага, защото доста хора имат заболявания, доста хора страдат от диабет, доста хора страдат от различни типове болести. Така че, ако спазвате този детокс режим, или примерно не искате да спазвате детокс режима, може просто да спазвате постите. Това е също нещо много важно и може да бъдете сигурни, че ще бъдете здрави, ако ги спазвате. Защото, нали, пак казвам, хората пишат, защо пък детокс, това, онова. Така че отговарям на въпроса с няколко изречения. Другото, което искам да ви споделя специално за тези детоксикиращи програми, суровоядство и така нататък, с правилната програма, правилната нагласа и начин, може да се избавите от доста заболявания, както казах, които всички ние си мислим, че са нелечими. Само ще загатна една теория, която на практика е вярна, че с правилното хранене и с суровоядството може да се избавим от захарния диабет. Да, приятели, това е така. Може да се справим, така че ако имате желание, пак казвам, просто ги нахвърлям така нещата. Ако имате желание, може да пишете в коментарите, да ви прочита малко литература и да ви запозная с нещата, които и аз знам. Но това само ще го направя, ако ви бъде естествено интересно. Така че това мисля да бъде от мен за днес. Казвам ви чао. До нови срещи. Не забравяйте да ми ударите по един лайк, да се абонирате за канала, който не го е направил, и да цъкне камбанката, за да ви излизат известия всеки път, когато качвам ново видео. Бъдете здрави и ще се видим само след няколко дни.